Културната ценност е част от фонда на музея и е сред 24-те ценни артефакта, откраднати през 1996 г. от музейната експозиция в Разград. През 2024 г. е намерена на търг в Кралство Испания за безценния артефакт на незаконен трафик, собственост на България, в частност музея, сигнализира испанските власти преподавателката по история на изкуството и археологията в Гренобълския университет госпожа Джамила Фелак Шебра. След успешно проведени съвместни действия между българските служби и институции, в това число и Окръжна прокуратура Разград и испанските полицейски органи, се завърна в нашата страна ценния археологически обект. На официална церемония, която се състоя на 12 декември 2025 г. в Министерството на културата, в присъствието на посланиците на Република Франция, както и на Кралство Испания и госпожа Джамила Фелак онлайн, заместник министра на културата Тодор Чобанов и директора на старши комисар Дамян Лечев на дирекция Международно оперативно сътрудничество на Министерството на вътрешните работи ми бе предадена движимата културна ценност оброчната плочка Тракийски конник. Това е знаков ден за Разград и за целия Лудогорски край. Един древен артефакт се завърна в Разградския музей, благодарение на усилията и труда на толкова много хора. Завърна се поредната частица от дългата памет на нашите древни земи. Госпожа Фелак направи безценна услуга за Разград и за музея. В знак на признателност тя ще получи от името на Разградския музей благодарствен адрес и плакет. Изключително много благодаря и за оказана подкрепа от кмета на община Разград господин Добрев и окръжния прокурор на Разград господин Тодоров, както и на господин Диан Симеонов, началник на ОДМВР Разград, при транспортирането на културната ценност от София до Разград. От мое име, от името на моите колеги, изказваме безкрайна благодарност към окръжния прокурор на Разград, господин Тодоров, който още през миналата година започна усилена дейност по завръщането на откраднатият от музея древен артефакт, а сега давам думата на господин Тодоров. По-скоро съм в качеството на наблюдаващ прокурор. По-скоро съм в качеството на наблюдаващ прокурор, а не толкова като на административен ръководител. И по-скоро този конник, който подробно госпожа Тодорова ви описа какво е, за мен все още е веществено доказателствено средство. Затова, защото в историята ми на прокурор съм имал случаи, при които съм внасял дела с предмет търговия с културно-исторически ценности, а в край на краищата се оказа, че това всъщност са фалшификати. Примера беше с една тракийска глава някъде в Ямболско и докато не се произнесе необходимия експерт в тази област, аз няма как да потвърдя, разбира се, успоредно с госпожа Тодорова, че това всъщност е отнетата плочка, собственост на нашия град. Тази плочка беше открадната ведно с още около 20 артефакти за времето от 11 до 13 май 1996 година. И ако направим една аналогия с кражбата в Лувъра, без да преувеличавам, замисъла, изпълнението и разпореждането с нашите артефакти бележи значително по-голям замисъл в сравнение с това, което бандитите направиха в Лувъра на 19 октомври тая година. Сещате се, че на 19 октомври в неделя двама или трима, според френските колеги са били около 5, извършители монтираха една стълба там, влязоха вътре и ако приема уличния жаргон, едва ли не на караминьол, те бяха готови да окажат съпротива против охраната, отнеха техните си културни ценности, но да се върнем на нашата кражба.
Проникването тогава стана през една вентилационна шахта. Както вече ви казах, за времето от петък вечерта до понеделник сутринта, и установяването на кражбата тогава беше от, ако не ме лъже паметта, уредник на музея в Разград в ранни часове на 13 май 1996 година. И тогава е започнало. Аз тогава вече още нямах досег до това изключително тежко, смея да твърдя, от професионален опит дело. Не се установи кой е авторът. Знаете, има престъпления, които, като изключим убийствата и изнасилването, обикновено не се извършват на 4 очи. При този замисъл имаме подбудител, извършител и помагач. Още тогава, като млад следовател, аз знаех, че може би помагачът, този, който улеснява със съвети, е човек от Разград. Не успяхме да го докажем това нещо и това го приемам като мой неуспех, защото още не мога да се израдвам на това, че намерихме почката с конника. Предстоят, тук е тайна следствена, но в края на краищата те се случат нещата, те са под контрол още около 3 артефакти, ако не може да паметта, на територията на Западна Европа. За съжаление, абсолютната погасителна давност до кражбата изтече много отдавна. Не знам защо законодателят приравнява кражбата на която и да е вещ с кражбата на такива ценности, които са от нашата история, под един общ знаменател, и за тях със законодателя има предвид, без значение какво крадецът отнема от владението на неговия собственик. Независимо, че беше изтекла абсолютната погасителна давност, приехме, че на практика имаме едно от тези модерни престъпления, които имат предмет действия с културно-исторически ценности, и това беше идеята. Тя се оказа и успешна и в резултат на образуваното това дело се стигна и до завръщането на процесната плочка в град Разград. За мен помагачът все още е в град Разград. Аз знам кой е, той знае, че аз знам, но просто това нямаше как да бъде доказано в рамките на тези близо до година май месец ще станат 30 години. Ако имате въпроси, бихте могли да ги зададете. Аз имам, но нека да чуем. Разбира се. Да, сега давам думата на кмета на община Разград, господин Добрин Добрев. Благодаря ви. Паметен ден. Паметен ден за Разград. Още един прекрасен артефакт, който свидетелства за богатото културно-историческо наследство на нашия край, се завърна в Разград. И аз, правейки аналогията с Лувъра, изказваме благодарност на това, че нашите власти и правораздавателната ни система нито ден не е отстъпила от задълженията си да търси тези артефакти и да установи извършителите. За нас това е един щастлив край и сме радостни, че тази оброчна плочка ще допълни богатата колекция на Регионалния исторически музей. Както знаете, нашия исторически музей има много богат фонд, който за общината е въпрос на морален дълг да прави всичко необходимо, за да може да осигури възможности музея да излага, да експонира и тези културно-исторически ценности да бъдат видяни отколкото се може повече хора. Затова може би е момента и да обявим, че стартираме реализирането на проект, в който ще надградим административната сграда на Регионалния исторически музей, като нейният първи етаж ще се превърне единствено и само в експозиционна площ. Лабораториите, в които нашите музейни работници работят, ще бъдат в нови съвременни помещения на втория етаж,
което е част от проектите с европейско финансиране, което община Разград изпълнява. И ще бъдем щастливи в съвсем скоро време да видим тази оброчна плочка като част от новата експозиция в новата експозиционна площ, която възнамеряваме да осигурим на музея. Искам да изкажа още един път благодарности на всички, които допринесоха за това тя да бъде отново при нас. Ако имате въпроси, също сме на разположение да отговорим. Аз имам въпроси към госпожа Данилова и към окръжния прокурор. Сега, може би, да въпрос към вас. 24 артефакта тогава 30 години. Един само е върнат и имате сведения за още 3, ако правилно съм разбрала. Ако може да уточним. 24 бяха откраднати май месец 1956-та. Плочката, която я виждате, е сред тях. Още 3 имаме неопровержими доказателства, че са в владение в институция в Западна Европа и се надявам, може би до март месец да бъдат върнати и тях. И аз съм сигурен, че те са част от обектите на посегателство от преди 30 години. Когато е станала самата кражба, ви казвате, че знаете кой е така наречения помагач. Някакви доказателства имаше ли, казвате, през шахта се е влязла? И вентилационна шахта. Как е извършено това? Как са се вмъкнали в самата сграда? Имате ли представа на пътя на крадеца? Да, аз много пъти съм се поставил на пътя на крадеца. Първо, крадеца е много по-слаб от мене, за да може да влезе през дупката, в която е била монтирана вентилационната шахта. Вентилационната шахта, това е предназначението да осъществява циркулация на атмосферен въздух с този, който е в помещението. Монтирана е на височина не повече от 2 метра и половина от нивото на земята. Изтръгната е вентилацията и оттам може би не повече от един човек са влезли в същинската част на музея, в изложбената зала. Знаели са какво да търся, защото е имало още много, според мен, по моето скромно мнение, и други ценни артефакти. Но те са се насочили точно към тях. Един от пазачите, който вече е покойник, свидетелства, че 3 дена преди деянието младежи са били посетители на музея, задържали се известно време. Сега не казвам, че младежите не обичат историята, но му е направило впечатление и само до там. Но прави впечатление, че без логистична подкрепа, без да знаят, защото те са действали на тъмно, все пак е 96-та година, имало е сигнална охранителна дейност, нямало е камери. Може да си представите преди 30 години охранителната техника на какво ниво е била. Без осветление, челници и други подобно, но те безпроблемно и целенасочено са се насочили именно там, където са се намирали предметите на обектите на посегателство. Въпросът, който казвате, че вие двамата знаете, че се знае, че той е жител на Разград. На Разград, да. Познат ли е? И само до там не. Съжалявам, просто закона за отговорността на държавата го пази до такава степен, че може би докато изляза от тук вече ще бъда ответник по гражданско производство. Може да сравните с обмена на Угора. Да. Всъщност, Нашата кражба е по-хубава. по-професионално. По-хубава, да. Нали си представите, в Лувъра е скучето, спира един камион, дига се стълбата, влизат и веднага същия ден разбират за кражбата. Тук в Разград от петък вечерта до понеделник сутринта разбират чак в понеделник около 10 часа. Те са имали един такъв комфортен период от време, за да не се задействат правоохранителните органи. Исках, понеже аз тогава не бях наблюдаващ прокурор на самата кражба, и когато влязохме по дирите на това веществено доказателство, да поговоря с наблюдаващия следовател, но той за съжаление е покойник. Ако имате други въпроси? Аз искам да ми разкажете какво представлява тя, от кога датира, с какво е ценна, на колко би била оценена на черния пазар. Извинявам се.
За нас, работещите именно в музейната сфера, всеки един артефакт, всяка една културна ценност е безценна. Няма за нас така оценителна стойност. Всеки артефакт носи частица от нашата памет, от нашата дълга така история на нашите древни земи, на богатото ни културно наследство. Аз гледам от тази гледна точка, както и моите колеги, не само в Разград, но и в страната, че всеки един артефакт именно обогатява и носи частицата именно за съхранение и опазване на тази памет за бъдещото поколение. Би казала, изображението точно на мраморната плоча Тракийски конник датира от 2-3 век. Тя е от ранния Бритус, местността Анатема, постъпила като дарение в музея през 1962 година. Но, пак повтарям, не бих могла, не смея да оценя, защото за мен тя е безценна, не само тя, но всички недвижими културни ценности, които музея съхранява, опазва и популяризира. Какво е направено материал? Мраморът материалът е мрамор. Това е тракийски конник. Имаме така доста разнообразна колекция именно от ранния Бритус. Нашия край именно известен с крепостта Бритус, ранната, още през първи век. Римляните, когато завладяват Балканския полуостров и българските земи, именно тук на Старотракийско селище възниква и крепостта Бритус, която по-късно прераства през 3-4 век, прераства в важен административен, политически, религиозен център. Тук също така в нашата околност се е случила една сензационна битка именно между готи и римляни, където загива и тракийския император Траян Деци през 251 година. Античните автори описват като голяма трагедия именно за Римската империя. Така че нашето наследство и историята не само на тракийския конник, имаме и още, разбира се, оброчни плочки, които една част са и в списъка на откраднатите от 1996, но и са части от сегашната ни постоянна експозиция, именно са от ранния Бритус. Тук, където днес се стои тази пресконференция, сме на територията на късния Бритус, който вече при Константин I започва укрепването именно на крепостните градове, именно започва и строителството на масивна крепостна стена, където днес Разград се гордее с добра фортификационна система, именно на късният кастел, късната античен град Бритус с тази фортификация. Продължаваме в проучванията именно на нашия регион за ранния Бритус, за битката между готи и римляни, именно където загива тракийския император, и разбира се и в самата крепост има какво още да се открие и експонира и да е част от нашето богато наследство на Лудогорския край. Господин Тодоров, ясно ли след 29 години сменил ли си собственика помощта? Да, те са били предоставени на различни аукциони и са се сменяли държателя, владетеля, собственика, да. В различни европейски държави? В различни, да, но обикновено, преимуществено във Франция и в Испания. А върнахте с помощта на Интерпол? Не ви разбрах. С помощта на Интерпол ли се... И Интерпол имат каузално участие до известна степен. Но културните институции много повлияха за връщането на тази плочка. Примерно в България тя попадна под егидата на Министерството на културата. Това министерство беше в колизия с Министерството на културата и на Франция, и на Испания, така че можем да кажем, че много са органите, които са впримчени в завръщането и установяването на тези артефакти. Прави впечатление съзнанието на хората в Западна Европа, разбирайки, че те държат нещо незаконно, от тях нито за момент не се поставя и съмнението, че те биха могли да го укрият, да го заключат в сейф
така нататък и така нататък. И това е една от причините и плочката да се завърна в България. А на тези аукциони не се ли проверява какъв е източника на... Проверява се, но един сертификат, една организирана престъпна група, поставяйки се за цел да открадне нещо, за тях е нещо незначително да изготвят и някакъв неистински документ, който да пресъздава това, че именно плочката, да речем, е изкопана в околностите на Малта или някъде на друго място. Как е представено така? Като от Малта или... Сега гадая дали от Малта, но са представили някакъв документ за происхода и на този документ няма да пише открадната от Абритус, нали се сещате? За съжаление, така ми е болно. Искам тук да споделя, че нашето наследство именно така си отива по каналите в така незаконно, бих казала, в цял свят, което така за нас, музейните работници, наистина е болна тема. Благодарим наистина изключително много на властите, които съответно се борят именно за опазването на това световно наследство и в частност именно на Лудогорския край. Така, културната ценност, както сподели кмета на община Разград, ще бъде експонирана в новата експозиция след реализиране на проекта на община Разград за реконструкция, укрепване и разширяване на нашата така административно-музейна сграда. Надявам се след приключване на проекта, заповядайте отново именно да разгледате новата експозиция и да откриете именно така плочката Тракийския конник. Завръщането така на културната ценност е сигурен знак за мен, именно това бъдеще на това наследство, в частност и на нашето местно, защото за мен народ без памет е като дърво без корен. И още веднъж благодаря за усилията на толкова много хора, които положиха именно тази частица от наследството да се върне у дома, където е мястото. А къде ще съхранявате някакви особени мерки за сигурност, докато я разположите в дома? Тоест никъде, защото няма да насочваме никъде. Регионалният исторически музей Разград разполага с фонд, който съответно е оборудван с всички необходими съоръжения за охрана и защита на нашите движими културни ценности, които съхраняваме над 70 000, близо на брой са, от праисторията до наши дни включително, такава е периодиката. Именно ще я съхраним докато приключи проекта на община Разград за реконструкцията на музейната ни сграда, ще я съхраним във фонда под съответните защити, които имаме в момента и които така охранителни и всичко необходимо, съгласно нормативните ни изисквания, да имаме така защита на движимите културни ценности и на такъв богат фонд.